Здравейте, казвам се Петър Стефанов и съм докторант в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, Пловдив. Завършил съм бакалавърската си магистърска степен същото в специалност българска народна хореография. Преподавателите в Академията са освен страхотни професионалисти в своята област, са и хора, които могат да дадат много на един млад човек да го развият не само като професионалист, но и като личност. Бъдете сигурни, че няма да сгрешите, ако изберете нас. Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, Пловдив. Казвам се Василена Василева. Студентка съм в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, град Пловдив. Със специалност изпълнителско изкуство фолклор, първи курс. Аз избрах Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство, защото тя ми дава образование на световно ниво и бъдещо развитие по всички музикални сцени. Тук имаме възможността да се учим от едни от най-добрите преподаватели в музикалния фолклор. Средата, която ни заобикаля, е много приятна и творческа и ни дава стимул да се развиваме още повече в музикалното изкуство.